Елената Георгиева. Силни аплодисменти. Дами и господа, добре дошли на първото регионално издание на Лице на Хасково 2025 и Royalty Awards 2025. За мен е удоволствие да поканя тук до мен тази вечер моята колежка, регионален директор на Бъчваров Груп, Мисис Елит България и Мисис Гранд Силъра 2025, Диди Торлозова. Добър вечер, Хасково! Как сте? Тази вечер красивата обстановка на хотел Европа, сред уникалната природа на град Хасково, ще изберем най-красивите модели на Хасково за 2025 година и ще връчим наградите за личност, бизнес и мода Royalty Awards 2025. Освен това, тази вечер ще разберем и кои ще получат правото да участват в Мисис България 2025, Мисис Черно море 2025, Мистер Гранд Си България, Принцес and Queen Black Sea и Future Fashion Faces България. Дами и господа, време е да ви представя нашето авторитетно жури, което тази вечер има трудната задача да определи победителките. Модната икона, регионален директор за Бургас и победител в Future Fashion World 24, Веселина Иванова. По-силно, ръкопляскайте силно, силни аплодисменти. Регионалният директор за София и Самоков и Мисис Балкани 2025 Ива Дамянова.